И здравейте, хора! А ти? Днес имам с Ало отново. Ало? Ще ходим да разузнаваме и да купаем, защото няма какво да правим. После мога да снимам клипче. Може да Не, снимам... човек, нали може толкова, който напише първи коментар, Да. печели. Не. Бе, който напише първи и първи, като е абонирал, задължително трябва да напише коментар. Ако е написал коментар първи, печели да живее с нас. Да. Моля ви, абонирайте за него. Къде е той? И... Него. Чакай, тук напред ли бяхме тръгнали? Идвай. Съжалявам за музиката, лава. Какво правиш? Лава? Аз вземам моята дамакирка. Обага тръгвам да чупя с камък. Вземи голда. Не си го ти. А ние толкова взихме ли? Не, аз не. Аз също. Айде, без торчови ще издържим. Много дът. Ей, за кой си в моята колонка? Копай си твоята. Защото има много дърт. Има много дърт. Мерсидес. Ще направим ясно. Темена. Нема, изчакайте. Чекпоинт. Или да бъде... А човек, вие са нещо от София. А? Ти от София ли ти? Не. Къде? Шабо и Варна. Окей. По някой път Варна, по някой път Шабо. Искай да ти питам, ако искаш да дойдеш в нашия хотел. Да се видим на почивка. Ще делате. Чули бе? Да, чух. Абе, аз ти взимам твоя камък. Напуска села. Чакай ме да чеки помни. Не. Добре, какво се пита и добре ще ми кажи. Виж навъде. Издържам без торчове. Мене има бе. Аз хем ям, хем чупя. Сака ми дейте копчета едновременно. Мах. Мога за го чупя с диня. И с тако камъни. Опа, чакай, че падах долу. С нещо светло беше. Светло. Убирай го за пари. Аз се купавам на вода. Айде стигна да стъкне лампите ли е? Теж на мен камък на тъмно ми се запреча на диаманти. Ти от кой хотел си? Бонтон. Най-вижда ли съм бонтон? Какво? Ами напиши хотели в Пловдив и там има една готова къща. Не го чупи. Къде са? По кой град се намира той? Село Лозенец. Долу по крак. Не го чупи. Долу. Нещо да ни свети поне. Нали? Пак много тъмно. Ами, сега би трябва да намерим. Ако намерим... Ес! Айде включих лампите. Гледай с те. Купай бе. Чупи го. Ти го вземи и го слагай. Като е тъмно. Чакай ме, не, че не той.
Лава! Бой? Бегай. Помоги. Выбирай. Давай! Горе. Горе да череш, ата. Сега е време да отваря кота. Воу. Виж откъде. Помощ. Батия не действа. Аз се спрях. Не ли я спрях, не я спрях. Кой ти прикол е? Правиш така. Прахи действия. Горя, както горе светя. Иска да се обича, бе. Не си купая повече. Чакай да видя колко минути клипсу. То 6 минути, дай още малко. Да такова нещо. Не си купай, не. Не бе, няма купай, нещо друго да правим. Ами хора, то може да знаете, който се абонира, знаете какво да направите. Да. Ако не знаете и не сте запомнили, превъртете клипа малко назад и ще разберете. Да. Но забавен кадър. Детка. Много музика, бе. Аз ли? Да. Аз мога да пусна от клипчето, както кача в YouTube, там мога да го пусна. Май, това ще бъде всичко. Ами бе, никой не иска на ПВП. Ами, да, това ще бъде всичко. Радка, бе. Радка е към мене, бе, към камерата. Гледай го, не пред мене, бе. Той са. Сега, вижте как му се гъвя. Е така. Айде хора, чао! Чао. Я не снимай, бе! Ето го и него, чакайте да го снимам. Ади, бе, обърна. Аре, довиждане, абонирайте се за мен и... До гласа!